Никога не съм вярвала, че фитнесът е място, което може да те промени. Не физически, а психически, като нагласа, настроение и отношение към живота. Като психотерапевт смятах, че мога да анализирам себе си по-добре от другите. Посветих се на това да помагам на хората, а по пътя забравих, че и аз имам проблеми, които имат не по-малка нужда от внимание. Не усетих кога съм започнала да нося няколко размера по-големи дрехи. В огледалото сякаш виждах непозната жена. Дните се нижаха един след друг, а аз се чувствах все по-безпомощна да се справям с простички неща, като това да ходя нормално или да изкача два етажа пеша. Не се грижах достатъчно за себе си и това влияеше на всичко в живота ми. Реших да направя първата крачка и се престраших да отида на място, в което честно казано очаквах да се чувствам некомфортно и извън кожата си. Истината е, че още от първия път го усетих толкова мое, че когато тренировката свърши, не исках да си тръгвам, като малките деца. Фитнесът до такава степен стана част от живота ми, че ако по някаква причина пропусна тренировка, се чувствам истински гузна пред себе си. Станах по-концентрирана, развих самодисциплината, която винаги ми е липсвала. Станах по-спокойна в отношенията си вкъщи и по-щастлива, когато се погледна в огледалото. Треньорите ми помогнаха да повярвам, че мога и за по-малко от година успях да сваля над 35 кг. Научих се да не гледам кантара, научих се да съм щастлива по един нов начин. Сега обичам работата си още повече. Започнах да консултирам жени, които имат проблеми с теглото или с мотивацията да постигнат нещо. Жени, които не вярват достатъчно в себе си и в това, че спортът може да е решението на проблемите им. В нашия фитнес има място за всички. Това е клуб за обикновени хора, които искат да постигнат необикновени резултати. Първото оправдание на всеки е, че няма време. Не става въпрос за това да имаш време, а да направиш време за важните неща. Да направиш време за себе си, за да може тялото и умът ти да работят на друга честота.